Now go to work, bitch. Здравейте всички, аз съм iTechBG и в днешното видео ще ви покажа как да си сложите парола на рутера или да промените настоящата. Всичко става много лесно. Просто отваряте браузъра и пишете следният адрес 192.168.0.1 и зареждате. И ви излиза поленце, в което се изисква потребителско име и парола. По дефалт на TP-Link рутерите потребителското име е admin, след което натискате вход или логин, зависи на какъв език ви излезе. После в полето Wireless, на Wireless Settings ви излиза да се промените името на рутера, на Wireless Network Name. Тук пишете каквото име си пожелаете. Няма значение какво ще напишете. След което, ще го променим, натискате Save. И ви излиза съобщение, че промените няма да бъдат запазени докато не рестартирате рутер. Ние още не го рестартираме, защото ще слагаме парола или ще променяме настоящата. От Wireless Security се променя или задава парола. Тук имате различни вариации на веб защитата. Най-добрата и препоръчвана е LPA и LPA2 персонална защита. Това е стандартната защита на последното поколение рутер. Тук в полето Password пишете каквато парола пожелаете. Няма значение от колко цифри, букви или символи ще е, просто парола. Колкото по-сложна и трудно запомняема е, толкова по-малък шанс някой да я разбие. Ето, аз ще си сложа iTechBG. По-късно се редактирам само за клип. След което натискате Save, излиза ви съобщение, че паролата трябва да е минимум 8 чаптера. Така става, натискате Save. Отново ни излиза съобщение, че настройките няма да бъдат запазени, докато не се рестартира рутера. Натискаме OK. След което натискаме тук и рутерът започва да се рестартира. Това е като цяло за TP-Link рутерите, но мисля, че и на останалите рутери е по-горе-долу същият начин с графите на Wireless Settings и Security. Това е от мен за сега, надявам се да съм ви помогнал доколкото мога. Ако ви е харесало видеото или съм ви помогнал по някакъв начин, може да дадете палец нагоре, да се абонирате за мен, за да следите бъдещите ми видеа или просто да коментирате. Довиждане и до скоро!